Здравейте, вие сте с The Good, The Bad and The Twisted, подкастът на Twisted Jiu-Jitsu и днес си говорим за една много интересна интернет сензация в момента. Майки Музумеци срещу Снико. Кой е булито? Може ли да дадем малко контекст за хората, които не следят Пада ми BJJ микрофона ми пада. BJJ госипа? Ами не, то по принцип може би е хубаво да коментираме и въобще как по принцип в някаква ситуация определяме булинга. Кой е изрода и кой е добрия? Кой е лошия, кой е добрия? Кой е грозния? А кой е твистед? Много станаха. Много хора станаха. Ние Ние сме някакъв такъв се гледате завъртян така триъгълник. Завъртян триъгълник сме. Си от различни камери. Да, има ситуация, в смисъл... Сензация не бих казал, че по-скоро добър е начина да се конкретизират определени ситуации, в което аз бих замесил славата като някакъв сериозен проблем, защото в един момент хора като майки те са известни в нашото комюнити, индиректно са известни, а вече в така доста по-разширен вариант може да се разгледа тяхната слава. Майки, когато беше в България, имаше около 110-15 хиляди followers. Или 120, нещо е такова. В момента има почти 600 хиляди. Това е Има growth. сериозен growth за 4 години. Той има почти не двойно дори. В смисъл 6 пъти почти се увеличил, 5 пъти се увеличил броят му, като... Доста по-инволвнат е в интернет. Да, т.е. и не само, и реално неговото мнение става, как се казва, може да се каже, че Opinion leader. Да, някакъв, нали, може да си каже мнението и хората да го слушат, така както Джо Роган в момента може да се каже, че е един от най-влиятелните хора в Америка, защото подкаста му се слуша с години от десетки, стотици милиони хора. Той май подписа сега нова сделка, нали? Не знам, не го следя. Аз знам, че Следиш той ме следи мен. Да. Добре. И всъщност, когато майки излезна с това съобщение, че видиш ли Снико, който абсолютно нямам ни в представа. Аз нямам идея какъв е този човек. И това да, но не. Значи това, което е станало ясно, някакъв той е инфлуенсър, някакъв с 1,6 милиона followers, което хайпа още повече ситуация. I don't give a shit about his, нали? Но да кажем, че е явно влиятелна персона. Правил си шеги с майки, което по принцип не е много трудно. Сега ние в момента булите ли сме или не сме булите? 1,6 милиона, този човек има 11 поста в Инстаграм. Ама има много сторита и прави някакви неща, които аз не знам. И прави някакви, има някакъв канал, YouTube канал, може да има. 100% има, нали, нещо освен този Инстаграм. Да, и той си е правил шеги с джуджитсото. Аз то съм го виждал. Аз му съм голям фен на него. Не, ама съм го засичал някъде по интернета. Това между визията му е малко като... Да, долна от дружба. Да. Метрото съм го виждал. И сега, въпросът е, в тази ситуация, знам. Гледал съм някакви снимки. Снико си прави шеги с майки и с джуджитсото, генерално. Майки го удря нещо на някакви чувства. На грешната нота. Така и откача. Излиза с някакви супер кринчи такива видеа, в които гледа като психопат. И заплашва някакъв човек, че видиш ли, той е були, защото си прави шеги с него. Сега, истината е, че аз мога да споделя моето наблюдение за майки. След това може би Ванката да си каже мнението генерално за какво според него е були и как да разпознаем булитата е първият момент. И второ, в тази ситуация, ако някой си прави шега с някой, това булинг ли е? Или е просто тип подигравка, което може би е вид булинг. Аз не знам. Аз вече не знам кое е булинг, често казвам. По-скоро, да, ще кажеш ли малко? Кажи си да? твоето. Но аз съм бил в 4 дни, съм присъствал сумарно
може би по 7-8 часа на ден с майки. И честно казано, не мисля, че той не заслужава на моменти да бъде базикан. Мисля, иронизиран и така нататък. Той се държи изключително инфантилно за някакви неща. Мисля, странен е, като, нали, отдавам го на някаква гениалност, която има в него. И в крайна сметка, ти като си станал толкова добър в някаква област, сигурно леко... Той колко часа на ден дрилваше? Той човек беше някакво... Той по принцип твърди, че може би около 2 до 3 часа гледа джуджицу. Изучава мачове, инструкшънъри и така нататък. И дрилва между 4 и 6 часа. Дрилва. Това е скандално. Така, дрилва. Това е един работен ден. Така, хората се оплакват, извинявам се, че те прекъсна, ама хората сега гледах, че се оплакват от на Марсело тренировката, че било един пълен час дрил и след, нали, това борбите и преди това загрявка. Той човек дрилва 6 часа. И да, ама разликата между хората на Марсело и майки са няколко стотин милиона такова стотин хиляди фолуърс и няколко милиона. Той беше някакъв, дето е влязал в залата на Марсело. Аз подозирам, че си има някакъв лилав клан, който, нали... Той смисъл, е ясно. Значи, частният урок, който платих като подарък за Емчо, беше $400 тогава. С майки. Да. И то за нас. Той взимаше около $600 на час за частни уроци. Нали? Това е първият момент да вкарам. Второ, според мен майки с всичките DVD-та на BJJ Fanatics е минал половин милион само от DVD-та. Семинарите са му пълни, когато реши да прави семинар. И мисля, че няма матч в тази One FC като One Championship там мачовете, които води, които да няма $50,000 бонус, плюс дълго време водеше тренировките в Evolve MMA джима им в Сингапур. Мисъл, това дете, нали, защото той вече той е мъж, но е на 24-5 години от джуджицу, е стигнал до ниво, в което някакви хора, които коментират колко тренира някой любител при Марсел, е смешно. Просто казвам оф топик и споменавам само тия цифри. Аз мятам, че майки заслужава всеки един лев от тези изкарани и искани от него. И начинът да стигне до това ниво е най-вероятно тези 4-6 часа дрил на ден. Така, той какво прави? Той отива в една зала, в която казва, Иване, ти днеска, примерно, ще дойдеш в 12 за тренировка, нали? Ако дойдеш в 11, мога да дрилвам 1 час с тебе, нали? Така че аз ще ти споделя някакви знания и ти ще дрилваш с мен. И ти кажеш, окей. А ти, Жорка, като тренираш от 12 до 1, после от 1 до 2, можеш ли да останеш, нали, за дрилвам още 1 час с тебе? И той, примерно, има 4-5 човека, с които години наред дрилва по цял ден. Мисля, просто са на ротационен принцип. И аз наистина не знам този човек. Той спечели още 2 световни титли, докато тренираше с сини и лилави колани. Даже те не бяха сини и лилави, когато той е почнал да тренира с тях. Той не тренира с черни колани. Което е скандално, според мен. Наистина е много добър. Но поведението му е следното. Сядаме на пица. Заведохме го в Франкос, новия ни спонсор. Така. В една пицария. В една пицария, която се казва Франкос, новия ни спонсор. Ако друг спонсор изявява желание, имаме слот в подкаста. Имаме слот 33 секунди на всяка минута. Ще ям пица тук. 33 секунди на всяка минута. Ще ям и ще рева. Да, и ето тази чаша с сълзи ще я напълни Иван. White Belt Tears. Да, това е днес обедна тренировка. Това са на момчи сълзите днес след обедна тренировка. И сядаме на пицата и той е нон-стоп е седнал е така с телефони. Oh, I have 35 likes for 1 minute. Oh, you have to post at 12 o'clock because... И ние с Влади го гледаме и си викаме, what the fuck, нали, този човек друго не му ли е нещо в главата, нали, ти го питаш и после в 4 часа след обед ми казва, извинявам се, аз следващите 15 минути не мога да ви обръщам внимание, защото сега е пика за пускане на постове в Бразилия. Аз след така мигам, нали, като Райан Хол преди да обясни някакви неща. И осъзнавам, че всъщност
това момче, той има много тежки проблеми с социал медиа, нали, като някакъв такъв нещо, което зависимост. Зависимост, обремененост, не мога да преценя. В смисъл, наистина, това е първият човек, който съм виждал по този начин. Вълнува се супер много, кой му е харесал, кога му е харесал, дали пост е пуснат в 4.5 или в 4.10, ще има повече или по-малко. Така че за него социал медията е нещо много важно, очевидно. Съответно, въпросният човек с Нико, който не го знаем, там някакво момче от дружба, е пуснал някакъв коментар, нали? Или от Овче Купа, не знам. Ти е така на дум, бе. Той играе се. Не, бе, пише имейли, бе. Quake. И майки се тригърва и казва, че с Нико е були, защото всъщност си прави шеги на гърба на майки. Това означава, че майки няма никакъв как се казва, представа за социалния си вид и хората как го възприемат. За него всичко е уникално, велико, хората са така нататък. Всяко различие в човека трябва да бъде до голяма степен Така възхвалявано. че, аз не мога да преценя всъщност какъв е казусът на 100%. Тази тема за това според мен е доста интересна, защото аз също смятам, че не мога да преценя кой е прав и кой е крив. Смятам, че ако двамата бяха по-зрели хора, можеше да се стигне... Да, знам, ама ако... Нали, да. Можеше да се стигне от този коментар, който те прочетахме, в който един човек обясни отдолу, че т.е. Нико си прави майтап, като той е някакъв комедиант, интернет комедиант, нали, дали е Инстаграм, дали ние не го знаем всъщност къде ги пускат. Тоест той е някакъв млад Джо Роган на неговите работи. Да, то е ясно, че този човек с това нещо се шегува, като ако и двамата бяха малко по-така, майки наистина щеше да му каже заповядай в залата, съвсем да не е приятелски, но да усетиш какво да, е. Да, и според мен те могат да си вдигнат взаимно интереса. Той да стане по-харесван, явно много е важно за него, да добие повече фолуари и да не изглежда в тази ситуация като някакъв, който е накосан да намушка някой, защото се е пошегувал. Говориш майки, че изглежда така. Майки изглеждаше във видеото. Добре, кажи според теб какво е. Ние сме говорили по тази тема за булинга и според мен тя ще нашумя все повече и повече. Разбрах. Аз не мисля, че булинга някой е изчезвал. Аз не мисля, че трябва да изчезне. Това е много интересно. Сега ще кажеш защо. Аз не мисля, че булинга трябва да изчезне и затова и ние го гледахме и Кинан имаш някакви коментари по темата. Той също беше някъде по средата. Тия работи са нормални, като нормално е да си човек, който обича комедия, шеги, майтапи и виждаш джуджицу, няма как да не си направиш някакъв майтап. Първо. Това е момента, в който насочваме хората да погледнат епизода ни за как хората възприемат джуджицу и ще ни благодарят за този терапевтичен смях половин час се случва след това. С установени спортове в световната история като борба. На хората им е много смешна борбата. Те са по трико, там нещо, пипат се такова. Много хубаво. А борбата си е, нали, имаше години, в които тя е основата на ММА и така нататък. После поглеждаш мусумеци и си кажеш, това е момче, което първо е доста по-младо, второ изкъртило се от работа и той си знае какво му е коствал да стигне до такова ниво в този спорт и някакъв искате ли да разкажа нещо много смешно? История с мусумеци. И някакъв запъртък. Заведохме го на дискотека. Той сигурно много хубаво си е изкарал там. Иначе имаше ли Wi-Fi? Мусумеци. Не, вижте сега, аз само да кажа. Ама чакай, дискотека или стриптиз бар? Представи си го. Значи, това е едно от най-големите съжаления, които имам в живота си, че не го заведохме на стриптиз бар. Това ще е много... Ние, ако го бяхме снимали и го качим от канала на Инстаграм, ние щяхме да имаме поне 100 000 фолуара. Ние щяхме да имаме наша дискотека. Ние щяхме да сме Крейг Джонс на нашите работи. С Нико джуджицу. Ние щяхме да сме
собственици на клуб. Ние щяхме да сме танцор. Не, аз сме танцор. Ние щяхме да отвориме пол денса за Цецо долу. Аз ще да държа горния край, ти долния, докато Цецо се върти. Да. И Мусумеци да го снима и да го качи. И да вика, погледнете Цецо колко е уникален. Сега всъщност ние булите. Ние сега булите ли сме? Това е момента, в който Цецо може да отправи специално... Цецо много майтап е изнесъл на тази тема, но тия неща според мен са нормални и трябва да има такова взаимодействие. Чакай да кажа само за дискотеката. Смисъл, майки, аз наистина имам страхотен респект. Едни от най-гадните 10 минути в живота ми са били с майки, в които се молех да свърша. И не става дума за секс. И не ставаше дума, да. И да не гледаме Мусумеци как малтретира Боби. Ти вика, ела да играем вежока, що говориш така за нещо с мачка. Да. Момчета, тук аз мисля, че е много важно Боби, като свърши историята, аз да кажа нещо, защото според мен има форма на сайбербулинг, което Снико прави върху майки, което е моята гледна точка. Добре, съгласен съм, аз съм окей за това. Ние за това обсъждаме тази тема. Аз също съм съгласен. Аз смятам, че това хората да се подиграват, да се базикат, да по някакъв начин... То го има още в миналото, когато дебелите хора са ги слали в цирка, за да могат другите да им се смеят. Ама като спря булинга, това булинг ли е сега? Аз не мога да разбера. Какво стана като спряха този ти булинг? Сега всеки трети е дебел и е проблем на цялото общество. Ами да, тогава са били в цирка. Виж го, това е единственият човек, който е толкова дебел. Да. Сега никой не му прави впечатление. Добре, така, майки значи джуджитството на майки е one. Значи, има някой човек, с които толкова съм страдал в живота си. Казвам ви, усещането с майки да играеш, който е 62-3 кг, е ужасно. Мисля, този човек наистина така да се чувстваш супер зле и до голяма степен аз разбирам той защо толкова се тригърва на това цялото нещо. Той ти накрая да се чувстваш зле. Той е булинг на няколко нива. Първо, физическо. Второ, той е много по-опитен колан, отколкото теб. Той може да е черен и тичен, но той е компетентен. Той не трябва да ти играе така. Той те е буливал. Ма той изобщо не играе и той играе все едно. Аз съм най-смотания. Добре, трето. Тогава той казва, той те кара ти да осъзнаеш. Ти колко си смотан? Да. На психологически ниво. Потупаме и ми каза great role. Това е момента, в който е така. Това си е булинг за мен. Мислиш ли? Аз мисля, че беше велико. Не мисля, за това съм объркан. Добре, сега Марсел като ми направи 7 армбара. Това булинг ли е, подигравка ли е, какво е? Дали е можел да ти направи 10? Свърши времето. Тоест да. Да, просто свърши времето. Да. Така. Заведохме майки първо в един скришен клуб, който аз също не бях ходил, на който влизаме по едно стълбище, на което седи една огромна горила, на едно столче и отзад стена. Каква горила, бе? Е някакъв човек. Това не е ли булинг? То казва на човека горила. Стигаме, прекъсвам, мотни малко. Аз искам да докажа как ще на те всичко може да казваме булинг. Може, да. Може. Ама това е тъпо. Тъпо е. Съгласен съм. И седи този човек на едно столче и отзад една стена. На тази стена са закачили една полица с книги, на което слизаме долу аз, много хубава вода от нашия Кайо, Мусумеци, Сашо Стоименов беше майки и дали беше Кирето. Киро беше. Не съм много силно, но може би с Сашо бяхме силни. И слизаме долу, при което майки и Кайо се споглеждат такива, нали? Осъзнахме, че всички сме над 18, макар че имахме съмнения за майки. След което този човек натисна някаква книга и това цялото се обърна и ние влезнахме в някакъв клуб. Къде е това, бе? В който бичеше на Христо Белчев, в който бичеше някаква брутална някаква музика, вътре пушеха, беше абсолютно не се виждаше за какво става въпрос. И майки и Кайо така гледат, нали? Се беше много странно. Обиколихме, нямаше къде седнем, беше толкова задимено, че те помолиха да си тръгнем. Тръгнахме си, отидохме в друг клуб, който е на Гурко. Малко по-такъв младежки клуб беше. Влезнахме вътре. След което на 5-та минута на майки, след 5-та минута майки дойде и ми каза, че според него е най-добре да отиде близо до там е една арка, която води към
туалетни, една по-така тиха част, защото там минали най-хуите девойки. Тогава се прокрадна идеята да го заведем на друг клуб, но не така, тя се провали. И след още 10 минути заварихме отстрани на тази част, за която Майки говореше, имаше джаги. И следващите 2 часа и половина Кайо, Майки и там още някакви хора играха джаги. Аз това ще я ти кажа, по принцип тия хора ги аз тръгнах, защото често казвам, бях супер изморен. Не, бях много изморен, често казвам, си тръгнах. На следващия ден, като попитах... Че не са опънали едното там. Кирето, като го попитах какво правите, и той вика, Кайо и Майки викаха различни хора отстрани и ги биеха на джаги. Биеха ги на джаги и вика, според мен Кайо започна да играе навързано с плати лев, примерно. И те ги съсипаха на джаги и вика, и ние се тръгнахме. И аз викам, не пихте ли нещо кола? Добре, искам да кажа, че то човека... различни. Да, различни са и се кефят по различен начин на някакви неща. Да. Но сега, кажи, нали, според теб, първо, въпросът ми е, защо според теб трябва да има булинг, което ти каза, според мен трябва да има булинг. 2, Жоро да се включи с сайбърбулинга и какво означава това. Да, на Жорката сайбърбулинг. Така, и 3, да оприличим всъщност каква е границата, нали, между тези неща, защото ние мисля, че правим си шеги и хората вече са схванали някакви неща от нашото нали, водене, нашето ежедневие. За нас има много неща, които са фън, но от друга страна, човек не трябва да се взима толкова на сериозно и да се ядоса. Кажи сега тази история. Булинг и... Сега ще ви дам моята гледна точка. Като човек, който има някакво онлайн присъствие, е много под тези хора, дето ги споменаваме изобщо. Нали, Джо Роган те следва, как? Да, но той не е известен колкото Джо. Просто Джо Роган го следва. Точно така. Той е някакъв нишов. Извинявам се, да. Да, кажи, слушаме те. Ако сега, примерно някакъв много известен човек в света, примерно Джо Роган, ето сега. Джо Роган колко последователи? Има много. Напише един пост. Знаете ли, Георги се напикава пред милионите хора, които го следват. Нали, използвам някаква очевадна лъжа, за да може да разберете какъв е смисъл на това, което влагам. Той реално, като създател на съдържание и като човек, който има толкова много последователи, той е opinion leader, т.е. ръководител на мнение. И когато някой като него каже тези неща, реално има хора, които се повлияват, което те лишава от възможността ти да се защитиш. Защото примерно аз имам 5000 човека, на които казвам, не бе, това не е вярно. Обаче има още 1 милион 595 хиляди, на които Джо Роган с 1,6 милиона последователи, нали, те това го виждат. Не всички, ама някаква голяма част от тях. За мен лично има една граница между това да се пошегуваш с някого и това да обидиш някого. И това, разбира се, тази граница е малко от две страни. От една страна, ти колко далеч можеш да отидеш, за да обидиш някого, в смисъл колко надълбоко към човека, да нахлуеш в неговото лично пространство. Защото можеш да кажеш, нали, си изхвърля букука през прозореца на апартамента или на колата, и което е, нали, от гледна точка на гледай какъв е простак, от гледна точка на общество, това е нещо окей да кажеш и да се пошегуваш, че ти си простак и не си добре възпитан, за да се случи това нещо. Обаче, ако нещо наистина е супер лично, нещо, което е важно за теб, примерно гаджето ти е зарязало или нещо е такова, защото си инфантилен, защото си дечко или защото си едикъв си, нали, това не е много яко. Примерно, нали, давам пример. И сега има хора, които боли ги, изобщо не им пука. Тук идва момент, но има и много хора, които... Who cares, brother? Да, ама social media is all about this. Разбираш ли? Всичко в social media е един тъпън. И който може да го бие най-силно този тъпън, той реално има тия милиони хора, които го следват. И за това, според мене, social media е супер яката платформа за булинг, защото някакви с едно палче и с едно натискане на нещо, ти всъщност ти се присъединяваш към булинга. И дори ако напишеш
коментара, бе, това не е много яко, защото Майки, примерно, е трикратен световен шампион. 4. Whatever. И въпрос е и so what? Нали? Въпросът е, че смешното е това, че аз съм се изгаврил с тебе. Да, бе, ама... А не реалността. В смисъл, ако в края на деня... Ако на Майки не му пука, няма да има значение. Но на него очевидно му пука. Очевидно му пука. Ама да, значи, окей, разбрах. Това нещо, между другото, е един лук с супер много пластове. Да. Значи ние имаме първо какво е било булинг преди социални медии, преди интернет. Добре, чай само секунда. Кажи, ти като каза за този какъв беше? Снико. Каза, че е имал сайбърбулинг. Нали, това каза. Че е имало, нали, някаква... Това ли имаше предвид? Тоест, пример, който даде е, че той нещо се е базикал се с джуджицу и с майки за някакви неща. Ами имам предвид, че аз не съм гледал точно конкретния. Аз съм го гледал, то няма значение. Логиката е най-съща. Но просто използваш платформа, в която има прекалено много хора, на които, нали, реално ти вярват, за да реално да обидиш друг човек. Просто за да го обидиш. Добре, Just for the sake of making fun. Различен, дори бих разказал, различен вид хора, които ги следват. Това е така. Тогава какво значение има дали някой говори за теб, ако тази информация не стигне до теб? Защото на Майки за него това е нещо важно. Разбираш ли? И реакцията на Майки си е реакция на Майки така каквато е. Но въпросът, той имаше и някаква, дето обясняваше ония ден, че тя била птица. И за нея е важно как хората я възприемат като птица. Чакай са. Не ги бъркай нещата. В смисъл? Ами това, което аз казвам е, че за булинг частта. Булинг частта е ти имаш аудитория, на която говориш и гавриш някакви хора. Това е булинг. Okay, в същината си то е булинг. И тук имаш друга част, която е как другия възприема булинга. Чакай, според мен той не е казал... Той е иронизирал цялата визия на джуджицуто и в частност поведението на Майки. Това също ли смяташ, че е булинг? Ето виждаш ли, то се оказва... Ако е комедиен характер, това е комедиен профил. Има толкова много хора, които се базикали с джуджицу в стендъп комедия и никой не е казал нищо, нали? Има го във филм, че е the gayest sport ever. Да. И никой от нас не го е приел при сърце. Но когато е персонално... Когато е персонално, когато говориш, че Майки е еди какъв си и обиждаш човека, тогава човека има право да реагира. Аз не съм казал, че няма право да реагира. И точно това е реакцията на Майки, която за мен си е спрямо... Добре, разбрах това, което казах. Ванка, включи се ти сега с твоето... Аз се опитвам да намеря, има някакви клипчета, където виждам мусумеци, но... Мусумеци го има... Не, в канала на Снико, като цъкнеш на видеа, а не на първата решетка, където са снимките, има го, явно там нещо говорят двамата, но както казах, според мен това е някаква много по-дълбока тема и тя освен какво е било булинг преди интернет и преди... Чак, ето го клипчето. Можем да доближи го до микрофона, просто за да се чува. Jiu-jitsu is for autistic people. What I think a master of jiu-jitsu is somebody that inspires another generation. Jiu-jitsu, I swear, this is why I like striking. This is a competition where it's an art and it's an art form, but I learned from the master. He looks like Mark Zuckerberg. He shouldn't be winning. So that's like a master to student. He's an idol of mine for being... It's like a master to the student. This is a leg heel lock. He's thinking he would make me tap. He probably would. You probably would. So surprise, Sneako's being a donut again. But this time he's being a donut to the wrong nerd. Да, окей. Той смисъл коментира, защото Майки Мусумеци би Аоки, като му направи модифициран Аоки лок. Пак е същия проблем с хора, които не тренират и видят спорта. Няма как това на тях да не им изглежда, че е нещо смешно и че е нещо фейк. Съответно, вместо това може да е силата на нашия спорт, като то дълги години беше, просто вече е много по-мейнстрим, много по-обвързане и с ММА, и с борба и така нататък. И хората вече ги разпознават. Да, значи то с Нико седи и гледа филмче и прави коментари. И гледа някакъв човек, и има хора, които гледат такива клипчета. И той гледа много нишов
тип джуджицу, двама доста добри леглокъри, бих казал, които се гонят на тази игра и ти не си гледал преди джуджицу. Да, и накрая майки обяснява някакви такива и майки ти обяснява ученик и то ти изглежда като някакви двама пълни лешпера, дете се събрали. Изглежда ти малко като секта. Е така да правят, нали? Не бих казал секта, бих казал, че както те са написали, Снико се базика с грешния нърд. Грешния нърд. Смисъл, че, нали, защото той не знае майки, аз за това казах перспективата, нали, човек, който дрива по 6 часа на ден нещо за 20 години, ти дори не можеш да си го представиш това, ти толкова не... Човек, той да прави наистина фейк маршал арт спорт. Ще стане всеки добър. Да си помисли какъвто и да е той в неговата глава, без да знам кой е. Той да го дрива 6 часа на ден, също човек, който не прави такива работи, дори 1 час на седмица, ами да, 100% ще мога му го направиш, ще го прибие. Това е ясно. Да. Ама той каза нещо от типа на за това аз тренирам страйкинг спортове. Затова харесва страйкинг спортове, защото е по-лесно, достъпно е да видиш. Да. Дори бих казал по-мъжко. Нали? Смисъл, това, което един ударите е един тупаник и ти знае, окей, удариха го, припадна, разбирам го. Да, той не разбира играта. Майки, наистина този матч с Аоки е много странен. Ти виждал ли си последната... Полунагарта, Йоки тръгна да си ходи, нещо го е бава, че да става... А ти гледал ли си последния фейс-оф на Аоки? Фейс-оф? Такъв преди ММА, нали, дето е... Писал правят. Човек, това аз не мога правим, че той още състезава. Смисъл, той изглежда някакъв човек, който, както каза ти, когато не е имало сайбърбулинг, имало ли е такива подигравки? Разбира се, в смисъл, ако погледнем шегите в цирковете преди години, примерно 50-100 години, те на кой са се подигравали? На някакви, без значение дали са физически или дори психически болни хора. Болни хора, да. Те са се подигравали върху тях. Тоест, ето ти формата на булинг, която е била. След това, ако гледаме дори в нашите ученически години, нали, защото да кажем, ние сме в... по-старички сме спрямо. Между другото има една много известна история за една жена, която развиваше някаква болест в по-късна възраст, не като дете. Ами вече е жена, има деца. Мъжът й умира. Първа световна, нещо такова, мисля, че беше. Тя сама трябва да гледа, дали не бяха 3-4 деца в години, където, нали, тя не може да работи каквото си иска. Развива някаква болест и променя лицето и я слагат в цирка като най-грозната жена на света. Да, имаше такава история. Така. И тази жена заради това нещо, което съм сигурен, че е тежало на сърцето по начин, по който много малко хора могат да си представят, но това е нещо, което й помага да си отгледа децата. Иначе тя нямала как, те са били гладни. Съответно, булинга много често има резултат, който е позитивен не по начина, който ние в днешно време в западния, така да кажа, свят искаме, обаче е някакъв тригър или има резултат, който е по-добър от преди булинга да се случи. Аз не мисля, че имам приятели, може би вие, а може това да се променя и с поколенията, защото целият този спор е еволюционен и е свързан с поколението на тия хора, които са. Аз не мисля, че имам приятел, който не е преживявал в живота си някой да му се смее за нещо или да го ебава за нещо и той заради този майтап да подобри себе си в някакъв аспект. Да не е подобрил. Да, той става по-добър. Може, защото, братле, ти като дойдеш всеки път и тук комарите умират, такова мухите припадат. Ти не го разбираш какво напред. След малко идва някой друг. Пак ти прави някакъв базик. Тук някой да не е отворил кухнята за месена оцет. Значи аз нещо смърдя. Значи аз трябва да направя нещо, че смърдя. Правиш нещо, тъпо ти става на момента, обаче разбираш, явно нещо е в мене проблема и другите ми го казват по начин, по който не е виж го, този легофрен мирише. Чрез хумор, има го и това. Значи, ти може да отиш и кажеш... Това може да е булинг. Другото е майтап, добре, с който ти да се подобриш. Едното е някаква ирония, с която може да бъде приличена като булинг. Другото обаче някой път няма начин, по който го кажеш на човек. Да. Според мен във всеки един от нашите... как реагира в моя клас, от 1 до 12 клас,
съм сменил 2 училища и в 2 училища в класа ми е имало хора, които са били обект на подигравки под различна форма. Било то, защото мисля, те разказват някакви лични неща, които са тотално Не на out място. of the topic. Идват от никъде. Да, и примерно той застанал и дига ръка и казва на госпожата днеска не, по-други Примерно, неща, да. днеска 6 пъти, нали, правих еди, какво си правих и ние всички седиме така и ти се усещаш, че това не е мястото да коментираш пред госпожата ти по география, примерно. Да, но иронията и хумора за това са... И той си беше обект на подигравки, нали? Влиза друг човек и му вика: Ники, днеска колко пъти? И той отговаря. Разбираш, което още по-зле. Ти не се усещаш, нали, за това цялото нещо. Това е булинг. Съгласен съм, булинги. 100% всеки от вас имал такъв човек в класа си. Не, аз мисля, че всеки един от нас е бил там. Аз не мисля, че имам приятели, които не са изпитвали такова нещо. Не мисля, че ми се е случвало. Особено при мъже. Мисля, че има момичета, с които може да не са... Въпреки, че жените са много остри с езика, като са около гимназия, по-назад също хъпливи са и са... Те се подиграват много гадно. По друг начин Да. Там е сриване на общественото положение в момента спрямо другите. Да. Докато при момчетата много по-често може да стане и бой, по-често се стига до истинския булинг, който е застава някой срещу теб и ти казва, примерно, ти знаеш, че си много тъп. След малко пак ти го казва. Това е истински булинг, съгласен съм. И не мисля, че някой от нас си казва: да, това е много яко, трябва да го правим. Поне аз не е в моята глава това. Но има ситуации за правилните хора, които те променят нещо в себе си. Ако ще да научат в каква среда е хубаво да бъда и в каква среда е добре да се държа така. Добре, ти това ли смяташ, че булинга е нужен? Да, аз смятам, че този вид булинг, който добре, е това не е ли някакъв под капак, не този тежкия. Добре, ама това е някакъв вид, може и да бъде и някакъв вид приятелски елемент. Нали, естествено, всеки... До сега се подигравахме на Цецо, че е ходил на пилон. На други места ти това не мога да го кажеш, защото той е някакъв много тежък булинг, ние много му сриваме самочувствието, което означава, че в днешно време трябва да оставиш всеки да прави каквото си иска, без нищо ти да казваш. И резултата на това, според мен, е тия неща, на които всички мои здравомислещи приятели се смеят на западняците. Идва една и ти казва: да, аз съм птица, не в тялото си, аз съм тялото на човек, но аз съм птица. И какво? Да, няма да се смеяли, естествено, че ще донеса утре да ти фърлям трохи, да видя как ще реагираш. Естествено, той е в нашото... Ние така общуваме. Ти така проверяваш този човек. Има ли проблем? Има ли хумор? Ако няма хумор и ми казва, че е птица, аз няма да си говоря с теб просто. В смисъл, не искам, значи нещо не е в час. И така проверяваш чрез... Добре, ето Жоро каза, това е друго. Мисля, той, нали, Жорката при малко обясни, че това е друг тип. Естествено, че това булинг ли се води, Жоре? Ако донеса трици ли? Ако и донесеш не трици. Не трици, ако и донесеш овес. Ти можеш едно в едно да и донесеш каквото искаш. Нали? Но въпросът е, че тук коментираме... Защо не казва 3 в 1 с другите ни спонсори? Да, бе. Това е булинг към тук коментираме това, че ти създаваш в главите на хората, нали, на много хора, нали, тази обидна представа. Чакай, ма тя, кой казва, аз съм птица. И ти аз донесеш, мисля, че това... донесеш, примерно, ако нещо, този човек това е оставен сам на съдбата, той да излезе пред други и да го разправя, че е птица, семейството, приятелите не се свърши работа, той човек има нужда от помощ. И когато отидеш в това състояние при непознати, очаквай проблеми. Иначе трябва да наложим някакви мега тежки закони. Какво искаш да кажа? Това е булинг ли се води? Гледай са, има ли психически болни хора? Има. Да. Има ли физически болни хора? Да. Има. Да. Трябва ли ние се шегуваме с тях? Това е въпрос, който всеки може да си отговори на себе си. Зависи. Всеки може да... Зависи, аз мисля, че зависи. От твоето възпитание, от ценностите ти. От моите ценности. Точно така. Да. Разбира, всеки има право да прави каквото си поиска на това. Ако Боби става пред мен 130 кг и какво ще направиш? Ще почна да му казвам някакви работи. Хубаво. Ако не се усетиш, му казва: ти не мислиш да направиш нещо. И това е булинг. И това е булинг. Това в днешно време е булинг. Аз говоря, че трябва да бъде оставено без физически, естествено, да набиете някой, но трябва да бъде оставено, защото ти иначе се лишаваш от
истинската преценка за теб в чуждите очи, защото никой не ти го казва. А някой Гледай трябва да са, ти го каже. целият проблем на social media е точно Ама как ние не говорим другите сега за гледат social теб. media. Не, Аз същото няма е. го То е не. същото. Той е Едно просто е да един ти го тъпан. напишат отдолу по снимка пред всички, гледай го този шопар станал 300 кила. Нали? Това е друго. И друго е, аз с него, като се виждаме всеки ден, и му говоря някакви работи, той не вдява. Казвам му го вече... Ма това не е, ти не можеш да го това не е, it's not your call to make, разбираш ли? Не, Това it's той my call to какво make. прави? Това е мое задължение Начина, като по който приятел на някой човек. Нямаш такова задължение. Това е твой Аз избор. смятам, че е мое задължение. И ако той не иска да сме приятели, аз го разбирам. Аз смятам, Примерно че е казва твой ми, избор. 10 Примерно пъти ми сега, каза. като дечицата, сините коланчета на 16-17 години ми пръскат глезените, аз казвам, аз няма да игра с вас. Това булинг ли е? Булинг. Или да кажа, ами вие изобщо не се съобразявате, че аз все пак ходя на работа, имам дете и какво си и сетите крака. Това си е твой И проблем. това пак... Това си е твой проблем, ти дали си 130 кила, Иван какво общо има с това? Ама Няма. не, ако Иван ми е в обкръжението... Тия хора в залата, те сами... Ама виж, Ама това те е защо са там, съотборници. Жока? Защо Чакай, са виж, там тия тук хора? има и нещо друго. Аз си спомням... Ние правим в си момента говорим, да, дебат, не знам, защо се смисъл не дразни се е с това. досвети. Защото никой няма право да очаква, че това, което той казва към теб, ти ще го приемеш и ще го последваш. Добре. Не, аз съгласни сме с това, Ама според мен. това не означава, че някой има право да ми запуши устата, аз да не му го кажа. А той може да ми каже, Банка, разбирам, аз съм взел решението за мене и другото не ми пука. И аз ще се дръпна. Няма да го кажа пак. И естествено това е някакъв много труден баланс, аз съм съгласен. Но И хората... кой друг ще разбере за тази ситуация? Ма не е нужно, защо да разбира? Точно това е проблема на това, което коментираме днес. Че то булинг става пред около 2,1 милиона души. Ама ти говориш за онлайн частта. Аз затова казах, че това е с много пластове. На колко години са тия хора? Какъв им е живота? Някой пука ли му за теб? Аз лично, ако откачам и в някакъв момент почна да говоря неща, които до ония ден не са били за мен естествени, предпочитам някой да ми каже, а не да ме остави. Или примерно да ми намек, ти виждаш ли го това като нещо здравословно, да говорим на тази тема. А не да ме оставят. От това, което вие дискутирате, по-скоро за мен ключовото е как казваш нещото. Така можем ли да стигнем до консенсус? Смятам, да. Пример. Жоро тренираш в залата. Става 100 кила. Обаче не здравословни 100 кила. И не е бил такива до ония ден. Да, и не е бил такива. И ти имаш сега 2 начина. Смяташ, че ако отидеш при него и говориш и му кажеш, Жоре, според мен не е окей начина, по който изглеждаш в момента, той не е здравословен за теб, е един вид подход. Обаче ти не си сигурен дали този подход ще му донесе резултата, който мотивационния ефект ще го получиш. Втори подход започва тренировката и по време на тренировката ти си правиш някаква шега. Жоре, нещо за грявката не мога да я свършиш, май. Нали? Но да уточним. Това са булинг ли? Първо е треньор към, както казва майки, към ученик. Второ, вие познавате ли? Ако това е човек, който не познаваш и ги правиш тия коментари, естествено, това е social, как се казва, неграмотност. Да, такава. ти си абсолютно никой. не... Да. Той е като това, което разказах преди малко. Ти да разказваш някакви неща. Баба ми казваше едно време, каквото става в семейството, остава в семейството. И ако ти имаш приятелски взаимоотношения с тия хора, е ясно, че ти ще го кажеш, както каза Жоро, на някакво ниско ниво. В случая той си прави шега с него публично, което му донася followers, защото те също се кефат по някакъв начин да коментират на други хора. Нали, тоест, какъв е начинът, по който е здравословния булинг? Или булинг ли е? Дали е приятелско, дали не е? Аз разбирам, че ако аз си направя шега с Жоро пред другите, това е вид булинг. Така ли, Жоре, можем да го оприличим това, което кажеш ти? Тоест, ако аз ти кажа, вижте го Жоро колко станал дебел, пред примерно класа, това е някакъв вид булинг. Нали така? Добре, ама ако на тебе ти пука какво мислят другите за теб, това няма ли да подейства мотивиращо? Единия чейн. Нали? Искам да се абстрахирам. Може да подейства и депресиращо. Може да стане обратното. Съгласен съм. Аз също. Да. Обаче, на края на деня,
ние не можем на всяко такова нещо да кажем, това е булинг, това е мотивационно. Да, кой го Защото решава? е тънко. Значи, моят мотив може да е същия. Аз може да съм искал да ти кажа налично, обаче не знам дали ще го приемеш добре. И същевременно, ако знам, че аудиторията, хората, клуба, общността е важно какво мислят за теб и го направя пред другите, ти може да ти подейства мотивиращо. Да. Проблемът е, че Жоро може да дигне широко глава и да каже, той е мръсен були, което ме тормози и аз затова няма повече ход там. Защото през годините сме имали такива ситуации, в които неформална или някаква приятелска шега е прераснала в някакъв тотален хаос, нали? И всъщност... Без да осъзнаваш. Да, нали? и тук идва момента, в който какво е чувството на шега и какво е чувството на хумор, което хората имат. Защото ти мога да приемеш всяко нещо по такъв обиден начин, абсолютно. че видиш и повече никога... Нали, и ония ден Маги ми каза, че аз никога не съм я гледал болна през първите 5 години от живота й. И аз се гледаме така и викам, моля. И сега мога аз да хвана и да кажа, тогава повече никой няма да те гледам. В смисъл, ето това е моето его, което казва как примерно тя, за която аз съм направил толкова много, не помни. И не помни, дете, случило се това цялото нещо. Или мога да й кажа, виж, когато нали, правиш такива заключения, внимавай, защото има някой, който може да го обидиш. Тоест, ето това е тънкият момент, който ти може да обучиш някой в ситуация. Същото важи и за коментара, примерно. Ако аз се направя шега с Жоро, да кажем, за армбара му, той може да му подейства да се откаже от джуджицу, да се откаже от този клуб, или да вземе мерки. Ама може да каже, ти защо не ми го каза налично? То не всеки път трябва да е налично, според мен. Обаче явно за обществото вече трябва да е налично. Аз разбирам и защо Жорката, нали, такъв клати главата, когато ги говорим тия работи. Аз нямам точно място, където да кажа къде е баланса в всички тия взаимоотношения, защото добре, как се постига баланс, Жоре, в ето такъв тип примерно ти, ако искаш да усмееш някой, или по-скоро искаш да се избазикаш с някой, който очевидно... Виж, ето, примерно, ние сега можем да кажем, и в подкаст сме казвали много пъти някакви неща, за как другите вършат джуджицу услугите си. Това булинг ли е? Или защото не споменаваме кой е, това не е булинг. Смисъл, аз питам искрено, защото границата за мен е по средата. Всеки може да се обиди на всичко. Въпросът е, има ли смисъл да се обидиш и ще направиш ли нещо, след като се обидиш? Не искам да разбера, защото той Жоро е много по-наясно с този social елемент. Да. И аз затова казах, дайте да почнем от него, от social media булинга, защото всички знаем примерите, където истинския булинг, който всеки един от нас ще каже, да, това е булинг, но някакви хора, всички се събират срещу един човек, почват да го добре, те гнявят. Хората като усмиват схемите всеки ден, които се случват в политическия живот. Що да е булинг? Той човек може да е измамник, крадец, убиец, изнасилвач. Що да е булинг? Ама това казвам явно има две страни. Той има две страни. Този човек, моля да каже, вие ме базика. Значи няма нищо срещу мен, примерно в съда. Ти реално, аз мога да те съда за клевета. Ето това е вид булинг, нали? Тоест, ако някой... Не е черно и бяло. Значи гледах и Том Дебас постоянно има такива постове за деца, които в училище им правят нещо, усмиват ги и то удара брутално по детето ментално. Естествено. Става нещо долу. Така, съгласен съм. Има ситуации, които аз съм виждал пред мен, някои са били и на мен, тето съм сигурен, че в днешно време децата ще им стане нещо от тях. Не казвам, че трябва да ги изживеят, но когато изживееш нещо такова или го видиш да се случи на някой, ти почваш да осъзнаваш, че света, в който живеем, не е цветя и рози и всяко едно твое действие има някаква ответна реакция. Имал съм ситуации, в които аз като дете си спомням, че съм не къде трябва на мястото, къде трябва да бъда в момента. Отивам, защото нещо ми е интересно. Аз обирам парсата, после върху мене има някакви точно булинг ситуации. Аз искам да ги спра и изяждам бой. Okay? Което на всеки ще му се случи. Децата не разсъждават както възрастни. Но това означава за мен, добре, може ли да кажем, че аз после си казвам, ако не бях казал това, нямаше да стане това. Ако не бях направил това, нямаше да стане това. Окей, значи като ги говоря тия работи на този човек,
не мога да все едно сме приятели да му кажа е така от нищо, защото хората се дразнят. Добре, Жоре, може ли да кажем, че има значение как казваш нещо на някой и къде го казваш? И той да има смисъл да бъде прието по двата начина. Това е част от лука. Моля? Това е част от тия Ама неща, аз съм сигурен, че ти си свързани с съгласен контекст. с нас. Просто начина, по който се Виж, казва... много е важно как ги обясняваме нещата, защото Естествено. ние самите ние сме най-големия, аз съм част от този клуб, ние сме най-големия клуб детска школа в Европа. Ние говорим за уважение, говорим за някакви такива ценности, които те трябва да бъдат не само вътре в залата, те трябва да бъдат и извън залата. И за това се опитвам да бъда така една различна гледна точка към това, което казвате. Аз разбирам какво казвате и двамата, че когато някой те обиди, ти може да се мотивираш от нещата, които ти казват и е един вид, това е общественото мнение, което ти казва, това не е добре за тебе, ама те едно време и хората ми обяснявах, че не е добре да правя подкаст с таблет. Ама за това ти в момента... Не е за това. Защото... Не защо. Не ти казвам, че за това, защото те си ти казали, ти трябва да си срещу тях и да се блъскаш, обаче ти в момента си стигнал до момент, който можеш да си разкажеш гледната точка и да дадеш от другата страна и ще те слушат, защото тогава си се опълчил на нещо. Аз не съм се опълчил, просто това не стигаше до мен. Добре, окей. Ама пак е пример. Те можеха да не го кажат, разбираш ли? В смисъл такъв и то нямаше да повлияе. Просто го казвам, защото има хора, които си врат носа там, където не има работата. Естествено, ама то винаги точно така. В нашата история това няма да се спре. И в нашата история е така. От коментари, що не спрете да занимавате с глупости. Ама това не е булинг с мен. Това е знаеш какво е? Това е съмнение в моите качества и в това, което аз виждам, което е така нареченото, ако гледаме дори хора по-велики от нас, защото смятам, че Арнолд Шварценегер е доста по-велик от нас, той казва на тези хора naysayers. Това са хората, които отказват да повярват. Те казват не. Естествено. Това са хората, ама това не са булита. Това са хора, които се съмняват в теб. Това не е същото, да. Според мен това е нейсейъра, който казва ти не мога да направиш зала, ти не мога да направиш подкаст. Тогава всеки трябва да е фен на всичко, което види, без да каже нищо, което е изкуствено. То пак не е истинско това. Аз исках да кажа друго. Може би... Същината на булинг е тормоз. Да тормозиш другия. Мен са ме тормозили много. Много са ме тормозили. Заради това, че имам само шестици в училище, че нося очила и така нататък. Добре, това е булинг. Това е булинг. Само, че въпросът е хората, които са съмнявали в теб, че ще направиш това, което си направил, са naysayers, които не са булита. За мен лично са различни видове групи. И две, ако говориме, примерно, кой къде казва, очевидно, неформалните лидери и формалните лидери трябва да внимават какво говорят и какво правят. Точно така. Особено с социал медията и така нататък. А на лице е обратното. Да. Същевременно обаче също така смятам, че голяма част от формалните и неформалните лидери, благодарение на това, че са казали, че някой е направил тъпотия и го изопачават, което може да бъде оприличено като булинг, са променили света. Така както много хора, които са разкрили, примерно, действията на други хора, това булинг ли е или е разкритие? Защото то вреди и на обществото, и на тебе, и на конкуренцията и така нататък. За мен лично е начинът, по който казваш и нещото, което казваш, кога го казваш. Защото в случая Майки говори някакви неща, които звучат смешно на един от най-големите ивенти, които се гледат от милиони хора и говори за ученика, учителя и така нататък и той изглежда като някакъв човек, който не прилича на на възможно на файтър, да. И той се базика. Този човек се базика. Защото той го вади от контекста. Не е показал как преди това той е... Точно така. И същевременно реакцията на Майки да каже, че он е були, също според мен е изопачена. Защо? Защото ти можеш да пригледнеш и на това като някакъв човек, който не разбира с какво се базика и те подценява. Колко хора са ме подценявали през годините, като почнем да се борим? Супер много. Те си смеят, той нали, някакъв тук 60-70 кила, какъв е шанса, нали? И те гледат с един пренебрежителен поглед. Реакцията на Майки не е ли вид булинг? Да кажеш, аз искам да се бия с теб. Да, тогава те смачваш. Не.
Не. Не, защото той не обижда. Той просто призовава Не, за... той ми казва, физически че си разделение. були. А Аз физическото? искам физически Сега ще отида да те бия. набия, За да защото ти ти си покажа, були. че ти също си були Кой и е трябва да були? си получиш. Тук, това Единия е си шегува с него, а другия му казва, всяка си шегува с мен, ще дойде, ще набия. В смисъл, аз затова казвам, че е някакси много тънка границата. Аз даже от моя гледна точка, това, което майки направи, също може да бъде окей, човек. Значи аз затова почнах, ти си изгърбил се целия, ти само знаеш какво ти е било и колкото ти си хвърлил. Съгласен И съм. някакъв дет ти знаеш, че буквално с така ще му щупиш там ръце крака. Стои и гледате и ти се смее. И ти искаш да защитиш както себе си, така и целият спорт в момента, който нали, хората си шугуват с него, но в момента, в който майки прави видеото, той е видимо толкова изнервен. Да, той че това ако как ония ще беше изглежда пред него, кринчи и... Да, ония, ако беше пред него, майка ще да го направи зеленчук, както ония монголец там, дето на 55 хилхука и ни бара не тапна. И според мен този човек никога повече няма да кара колело до края на живота си. Където майка му щупи кръка на Той има 17 15 места. места му щупи кръка и браво на ония. Той пак загуби мача, ама не можеше да ходи. Според мен няма и да ходи, не знам колко е. Казаха, че 9 месеца ще бъде с гипс. Да, както и да е. Но сега и двамата могат да бъдат представени като лошия в тази ситуация, защото още е супер. И двамата са тригърнати, и двамата почват да реагират, мятат топката. И ако някой беше казал, добре, ела да потренираме Добре, заедно. Жоре, когато са се базикали, че имаш шестици, това какво е променило в тебе в живота ти? Примерно ти казваш, нали, че едва ли не сте наричали зубър, нали? Моля да го приличим като... Тормоз е да те видят. Добре, викат не, зубър, разбирам. Нещо промени ли се? Мисъл, какво се промени за теб? Освен, че очевидно не си влезнал в училище с калашник да застреляш всички, което също може да бъде следствие на този булинг. Разбира се, че може. Да, което е тежък психически. Или да се тормоз. фърлиш пред влака. Да се фърлиш пред влака, както има нали, този филм, който е, ако не лъжа, No Connection ли се каже, не съм сигурен в момента, за това момче, което изопачават, че харесваното от него момиче му изпраща снимки, той и връща снимките и всичките снимки се разпространяват в училището и момчето се опитва нали, да се самоубие. Всъщност, контекста на тази ситуация е, че липсата на родители и хора, които са социално пораснали, опитни, грамотни и така нататък в живота на децата и на подрастващите. И това тук аз бих добавил и липсата на приятели, които да имат ясна преценка за света, за да те коригират или да ти помогнат, е пагубно. Но Ние пак опираме, че това не може да бъде хард правило, защото са важни хората вътре, които го имплементират. добре, помени ли се нещо за теб в живота ти в последствие, след това, че след тези шеги? Не, защото те не са стигнали до мен, разбираш Ма ли? ти Аз съм тогава такъв... как казваш, Тогава че са ме как те базикали? заболяваш, щом не са стигнали? Защото това е тормоз. Ама Това- как е стигнал този тормоз, като ти кажеш, че не е стигнал? Като мисля, аз не разбрах. Как те В тригърва, същината нали? си това е тормоз. Да, бе, Добре, никой... ама ти нали кажеш, не е стигнало до мен. За да си Защото тормозен, аз ви на теб казах, те е заболяло Че нещо. след това има някаква реакция от другия човек, което е част, нали, вече тормоза, дали е приет или не е приет тормоза, нали, това е друго. Как човек реагира на тормоза. Тормоза е тормоз. Все едно някой мъж да бие жена си и ако тя не подаде жалба в полицията, за нея не е тормоз, така ли? Не, ама има тежка, тя знае, че я бият. Аз те питам, ти казваш, мен са ме базикали много. И аз те питам, имаше ли последствия, на което ти казваш не, защото не е стигнало до мен. Аз това казвам. Не е Примерно за стигнал едното или е не, стигнал? за очилата винаги съм се чувствал зле, че носи очила. Добре, Нали, имал окей. съм някакви съмнения във външния си вид и това е... Добре, това е, съгласен съм. Да. Добре, въпросът обаче е в контекста, нали, значи, първо при децата този тормоз може единствено да се коригира от семейната среда. Аз съм имал сблъсък на моето дете на 3 годишна възраст, в нейната група, детската градина, имаше дете с такива допълнителни нужди, с бавно развитие. И ние с майка му, на детето, сме прекарали на брой часове да обясним какви са тези деца, какво е нашето поведение спрямо тях, как да комуникираме, можем ли да им помогнем, не можем ли, нали, защото поведението на това дете също е вид булинг върху моето дете. И се оказа, че всъщност Маги, променяйки нейната нагласа, обяснявайки какъв е света и защо се случват тези неща,
И тя, променяйки си поведението към другото дете, тя става най-добрата приятелка на това момиченце, или момиченцето спира да се държи така с Маги, но се държи с всички останали. Тоест, ето виж какъв е и къде са възпитателите, къде са родителите на другите деца. И ако аз не съм разбрал, че има някакъв проблем, защото аз реално как разбирам, виждам това дете как се държи в тази среда и питам Маги, другото момиченце така ли се държи с тебе и с останалите, или това беше инцидент? И тук започва вече, нали, интерес. Ама ти не мога да видиш всички тези ситуации всеки ден. Така както, примерно, аз мятам, че аз през годините съм имал изказвания, с които 100% съм обидил някой. В залата говоря. 100%. Но това не означава, че ти не можеш да се замислиш дали шегата или иронията, която аз съм вложил, е с лоши намерения или с добри намерения. 2. Тя публична ли е? Говоря публично визирам социал медиа, или е публично по време на класа. И 2. Всеки път ли е? Или е веднъж инцидентно, с което, примерно, аз съм ти направил някаква подмятане, с което някак си мога да ти вкарам... В широка социална среда ти би могъл да коригираш или да вметнеш нещо, което в личния разговор не би могъл. Това е моето усещане. Аз съм имал такива ситуации. И сега тук винаги може някой да каже, това е булинг. Добре, ама то може да бъде и начин да коригираш нещо. Да коригираш може, някой. Да. Може да бъде... Аз искам да дам много песен пример от сега това дете стана с тази рап чалгаджиката, как се каже. Не знам. Дето беше карала с Нурофена и такова. Дето се шегуват с Нурофена. Къде е сега обществото да я смаже от булинг нея, защото тя го заслужава. За мен тя така, абсолютно как се го случи, заслужава. как се каже този подкаст, дето... При Тото. Да, при Тото. Дето там, да. Какво се случи след този подкаст? Еми, Социално... той излезе с обяснение какво Тя се и е жена му случило. излезе с някакви обяснения. Не, чакай, първо той излезе с обяснение, което беше копи-пейст на някакъв ютубър за cancel културата. Да. След това излезе с друго обяснение, което пак излезе, че е фейкнато от някой друг. Добре. И накрая си скри всички видеа и жена му излезе с обяснение последно. Добре. А след това какво се случи? Спря всички видеа. За някакъв Сега период от какъв е време сега ги резултат? пусна ги наново. Добре. Защо? Защото социално какво се случи? Никой притиснаха го. Това, добре, чак това булинг ли е? Не е булинг. Защо? Защото човека всъщност дава платформа на булинг, на тормоз. Добре, ама другите и го подкрепя. Другите като го отричат и като почват да го тормозят, според мен е коректив. С кое го тормозят? Коректив булинг. Ние всички сме... Хората не го тормозят, казват това не е окей, това не трябва да се прави, спонсорите си оттеглят договорите с този човек и... Добре, окей, ама социално хората го отритнаха и жена му какво каза? Вие сте булита. Значи в нейната глава съпругът, мъжът ти, той е направил грешка или е до някъде прав и другите са... Аз за това казвам, вижте перспективата каква е. Хората на всяко нещо могат да кажат, че нещо е булинг или не е булинг. Има ситуации, в които ти си заслужаваш. Аз лично тази, дето излезе с Нурофена, нали? Значи, според мен тя трябва да я съсипат от базик. Не стига, че си изгафил. Ами после си паш етап, ти можеш да оттрепеш, дет ги гледаме 1, 2, 3 момичета по спирката без никакъв проблем. Да. Ти заслужаваш да бъдеш буливан. Не, ти заслужаваш да влезеш в затвора по принцип. Добре, окей. Добре, ама като не сработи затвора и ти го флашваш през всички останали, вижте на мене, аз няма вляза, нали, ето ви на вас, аз ще продължа да правя какво. На те трябва да ти се стовари общественото мнение. В момента има знаково събитие преди няколко дена, в което един човек изчезна. Вие знаете за тази история на този човек, как част от документите на делото му ги няма и откраднати били. И този човек си ходи навсякъде с широко дигната глава до момента, в който не го махат. Защо? Защото той се чувства абсолютно недосегаем. Да. И това е липсата на институции, когато обществото трябва да те коригира. Да, обществото не може да те коригира. Тук влязахме в нещо друго. Не, влезнахме. Аз искам да кажа, че перспективата винаги може да бъде изкривена и според мен има начини, по които хората да реагират и да по някакъв начин да управляват тази грешка или този проблем, както хора като Джо Роган направиха, когато имаше събития, които го обвиниха. Ами Дейна Уайт, в смисъл, дали не пое отговорност за действията си и не излезна с реакция, която по някакъв начин да коригира. Той не може да бъде коригирано, защото няма как се забрави, но неговата реакция беше на такъв човек, който се разкаива.
Тоест, ние можем чрез социалния булинг на моменти да коригираме някакви хора. От друга страна, има хора, които приемат твърде лично определени ситуации. Нали? Ами, хората, които обясняват, че аз съм плешив, моля да кажат, примерно, че това е булинг. Мога. Да. И от тук насетне всички трябва да си мълчат. Значи, Добре, ама това е малко too much. Да, бе, то трябва да не смееш дори с близките си да си направиш шега. Много често хумора е забавен, защото е леко офенсив, не е толкова мек, не е толкова За мен самоиронията и иронията по принцип е изключително трудна материя. Много малко хора я владеят. Това поражда изключително големи проблеми и скандали. И от цялата ситуация, защото ние коментирах, влезахме в много теми и така нататък, но мисля, че какво можем да извлечем на края на разговора от поведението на двамата човека и какво общо има с джуджицу това? Значи, общото според мен е, че човек, който е много добър в джуджицу, въпреки това може да реагира грешно и да сбърка. Две, може да не е грешно. Може да не е грешно. Аз не казвам, че той е направил нещо грешно, просто беше супер. Ма не, Кинан какво казва? Аз не разбирам сега. Кой е Майки, ако заплашва, че иска да го бие оня, това булинг ли е? Той си шеги с него, да. Кой е булинг ли е или не е булинг? Ако момчето, което аз визирам в моя клас, когато ние сме се базикали с него, е успял да стане и да ти шибне един шамар, това ще ли да промени поведението ни или не? Не знам. Може би да стане нещо много по-лошо. Може да стане по-лошо, а можеше и да спре булинга, който е бил към него. Тоест това, което днеска, нали, за финална тема можем да... Не тема, ами финални размисли, е как всички ние израснахме с идеята, че винаги булито е някакъв гадняр, който казва нещо, след това някой му се опълчва и е в правото си, ако може физически да го набие, булито да бъде сложено на последния чин и да си мълчи. Живота не винаги е така и ти не знаеш дали Снико или не си го е заслужил в този момент, или пък майки всъщност не се превръща той в булито, защото той заплашва другия като атлет, заплашва някакъв цивилен пич от интернет, това да му щупи крайниците, защото той се шегува. Къде е праведността и истината? Според мен лично всеки може да има за тази сцена, нали, за този конфликт различно мнение от нас. Всеки да си кажем, да, аз мисля, че майки трябваше да излезе да защити спорта и да разцепи този бълък. Но той не го е направил там на сцената. Да. Той го направил някъде да играят матч. Ланев искаха да изкарат пари от това, аз ги разбирам. Защото единия има 1,5 милиона фолуари, другия има там 600 хиляди. Това е вече бизнес. А може и да е нещо свързано с това. Ние не сме сигурни дали майки не го е направил заради това. Аз смятам, че джуджицуто как помага за булинг, срещу булинга. Преди ти да си кажеш твоите финални думи. Това, което според мен би било най-здравословно в един идеален свят, никой от нас не обича да гледа деца, които някой им казва ти носиш очила, не знам си какво. Естествено, че това е булинг, това е дете. А пък възрастните по принцип не го правят, защото не са някакви бавно развиващи. Нали. Никой не обича да гледа едно дете, на което другите му казват, ей, ти си дебел. Това е гадно. И всички ние сме свикнали, че на това трябва да кажеш нещо, поне да обясниш на тия деца, вие давате ли си сметка, че това може да го накара да поеме по по-кофти път, вие в тази ситуация сте злите, лошите, да им се обясни, защото те не го разбират. Но винаги ще има такива хора. И те може да не са деца. И може да не са 5 човека, може да е един. Обаче той един може да е много добър в това нещо. И психологически да мачка някакви други хора. И той да е наистина булито. По-добре е според мен, защото ние изкуствено се опитваме нещо да направим отвънка във всяка една ситуация. Това според те е възможно ли? Всеки път да се намесваш. Всеки път да си там. Всеки път маги, докато расте, ти да си човек там отстрани, излизаш като по филмите от някакъв шкаф и казваш, не прави така. Това не е възможно. Много по-добре е да дадем инструменти на децата, които биват буливани, те да се справят с това. Или поне да могат да дойдат да говорят с някой, на който имат доверие за това и той да им го интерпретира, да им даде съвет.
Аз това мисля, да. няма как изкуствено да потушим Значи аз шутията. мога да кажа, първо интересувайте се от децата си, ако можем да извлечем, защото в крайна сметка те са събития, които са се навързали с много години и в живота на двамата. Единият иска да е известен бързо и си прави шеги с известните хора, които в момента се бият. Другия го приема лично, защото най-вероятно цял живот се сблъсква индиректно с това нещо. Според мен се сблъсква и с шегите, по принцип. Няма как да не се. Очевидно, да. И се сблъсква. И сега има, между другото, има и гласа да го направи. Да, сега вече power, има някаква увереност. Аз ще ви завърша с една история. Отново от динамичните години на дъщеря ми в детските градина. Там е абсолютно хаос. Пълен хаос. Но истината е, че децата... Само... Да, децата от ранна детска възраст могат да започнат да развиват булинг качества. Маги, като по-чувствително детенце, много се тригърваше, когато някой направи нещо и същевременно имаше, било то да иземе играчка, било то да я дразни с нещо, било то да я избута, без значение. Може да е физически или, както разбрахме, психически тормоз. И аз бях свидетел на ситуация, в която просто работата с деца ми е позволила да се ориентирам бързо, иначе не бих може да я хвана. Бих могъл да я хвана. Взимам я от градина, тя казва къде ми е еди коя си играчка, да кажем в петък можеха да носят някакви играчки, носила си играчка, къде ми е играчката и всички казват не знам. Тя просто се срина в този момент. И спадна в някаква детска тъга, че не може да си намери играчката. И в същото време виждам отзад едно момиченце, което станало едно дяволито, така и се подхилква. Лекичко, но много тънко. Mm-hmm. И това цялото нещо, ми прави впечатление, пак казвам, заради опита, който съм имал с децата. Може би много родители не биха могли. Тръгвайки си, същото момиченце дига ръка, че е намерила играчката. След като обаче Маги се е наревала вече, 5 минути и всички са в хаос. Подхилквайки се. И си тръгваме и аз си обяснявам, Маги, това момиченце ти беше взела играчката и понеже ти реагираш по този начин, както реагира, на нея е много забавно. Имаш два изхода. Вариант 1, да избегнеш тази ситуация и повече никога да не си играеш това дете, но тя ще продължи да те тормози, защото е забавно. Вариант 2 е да отидеш утре и да й кажеш, аз знам, че ти ми взе играчката, не го прави повече. Не съм ми казал, бия, да стане були. Вземи тая маса и я разби главата. Всеки ден ще й чупиш главата в 300. Ето виж, това е рислок, направи го. Така, какво се случи? Маги отиде на следващия ден, отишла е при момиченцето, не е казала, тата ми каза, че ти, инструктирах я как да го направи, упражнявахме се, всичко това цялото нещо. Аз съм създал ситуацията, в която тя е можела да реагира. Отива при момиченцето, казва, аз няма да си играя повече с теб, защото ти вчера нарочно ми скри играчката, за да ме караш да страдам. Или там да плача, или без значение. Промени се целият интеракшън на Маги в тази ситуация с всичките тези момиченца, които бяха в тази среда, се промени коренно. Това момиченце стана една от най-добрите приятелки. Винаги искаше да бъде около нея и да си играят. И всъщност никога повече не е имало такъв проблем. Не само към Маги, и към другите деца. И сега обаче, ние ще кажем, колко пъти ще имаме шанса да го видим това на живо? Както каза ти, можеш ли да си всеки път? Никакъв шанс. Да. Никакъв шанс. Но ако ти не говориш детето, ти няма да разбереш, че има такъв казус. И ако ти не си адекватен, ти мога му кажеш, следващия път отиди и бръкни в окото. Защото и това е решение на проблема. А ти мислиш ли, че другото момиченце, на което видимо това е забавлявало, тя гаден човек ли? Не, абсолютно не. Аз просто смятам, че това е игра. Да, и че има хора, които не разбират всъщност това, което казах и на Жоро преди това. Аз мисля, че има хора, които не разбират, че с действията си правят тези неща и че реално вредят на някой, защото може да не са социално ориентирани и грамотни. Може да ни им обяснено.
може да не са свидетели. Може те на някой да го правил на И тях. на тях някой да им го е правил и те да са го приели. Ами колко пъти сте виждали по улицата някой да обяснява на детето си, че еди кой си е тъп или ти си тъп или да го удря. Значи ти така както отглеждаш децата, те така се развиват. Буквално ония ден в мола един човек държеше, аз ти казах, държеше две момченца на 5-6 годинки и си говориш с неговия приятел как, ама на висок глас. Децата не си говорят, децата слушат. Чудил се дали да не отиде при не знам си кой, му изтраскал един в главата, а после какво ще се занимава и още някакви други работи, които нали сега не я казвам на подкаста. И аз само стоя и към, тези хора толкова ли са прости? Как ами може трудно да държиш две деца за ръчичка? Социалната интелигентност е много труден. Това е много труден. И са млади момчета. Нали. Аз бивам да е някой дядо, да не му пука вече, нали? Ама това са млади момчета. Всичко е перспектива. Смятам, че хората трябва да се учат на ирония и самоирония. Смятам, че трябва да се чете психологически анализи и да се слушат психолози по темите. Смятам, че не всяко нещо трябва да бъде цветя и рози, както не всяко нещо трябва да бъде прието лично. Има някой път, който има злонамерени хора и ти трябва да се научиш да се справяш с тях, защото аз ми казвам и на Маги, за мен света не винаги ще бъде хубав и хората обикновено са гадни. И това е по природата на хората. Те обичат да взимат, обичат да злословят. Вие знаете, и в други източници е казано, света е оцелял на базата на интриги, на базата на истории, измислени, истински и така нататък, на базата на злословенето. Тоест, тези елементи са неизбежна част от нашия живот. Смятам, че това, което учим с джуджитсото е, че ти имаш умението да се защитиш, когато на тебе ти се наложи, да се защитиш пряко. Смятам, че има деца в нашата група, които са успявали да защитят други деца, когато физически са ги тормозили под някаква форма, защото има крайности. Едно е да казваш ей дебел и да минаваш и да го риташ. Друго е да кажеш някоя не мислиш, че не иска хапна достатъчно. Тоест това са различни начини на едно и също нещо. Обаче единият е добронамерен, а другия е подигравателно злобен. И също така смятам, че не всяко нещо е с цел да навредиш на някой. Просто има хора, които не разбират, че говорят глупости. И трябва да им се казва. И така, както смятам, че жената на този там инфлуенсър, нея подкастър, абсолютно неадекватна. Тя не разбира ситуацията и говори глупости, ама тя смята, че някой се интересува от нейното мнение. Хубаво, ама никой не се интересува от теб. То това го прави винаги. На Дейна Лайджи Дженамо също го направи. Хубаво, ама не се обаждай като не тия работа. Това е също социална интелигентност, която хората трябва да се научат да предават нататък. Жоре, ти да кажеш последни думи, защото смятам, че правихме добър дебат, нещо, което е тригър, има, трики е и същевременно са намесени хората, които ние познаваме. Мен ме дразни само преди жорката. Мен ме дразни упростяването на темата. Мен това много ме дразни, смятам, че е вредно. И смятам, че никога няма да имаме момент, освен ако не сме на някакви тежки опияти, наркотици и човешкото същество спре да бъде човешко същество. Няма да има момент, в който не съществува форма на булинг. Просто хората трябва да знаят какво е, как да го намират и как да се справят с него. И да, имат нужда от помощ, но не им помагаш, като им кажеш, той ти каза, че ти като ходи до тоалетната не си пуснал водата, значи той е някакъв тапанар, той те обижда. Не, има някакъв съвет вътре, трябва да го потърсиш. Така смятам аз. За мен имаме много да научим за това как да приемем другите, да можем да комуникираме с тях без да ги тормозим и без да насаждаме нашите вярвания, ценности и убеждения в тях. Но е много по-голям проблема не как го правим на лично ниво, защото то си остава между нас и не стига до кой знае колко много хора, но когато го правим през призмата на социалните мрежи, така че просто трябва да не забравяме, че и това ще остане там. В социалните мрежи то остава. Сега това не го има за скриншот, някой го е записал на видео. Ако говорим преди да мислим, социалните мрежи е още по-зле, отколкото на живо. Така че за мен лично по-скоро да преброим до 10 преди да реагираме както той е Люлю с 1,5 или 6 милиона последователи е реагирал на нещо, което не разбира, да питаме малко повече какво се случва и защо. И съответно за мен така за първи път влязахме в този формат. Може да е бил интересен. Надявам се, че хората ще ни кажат. Alright.
Темата беше малко странна, според мен, от гледна точка на джуджицу, но хората също могат да използват и това, че ние имаме влияние на малко животи и семейства в момента, чрез нашия клуб и чрез нашата работа. Смятам, че влияеме и на и обществените нагласи, даваме нашата перспектива. Не е задължително да е права. Правилно. Нали, защото, правилно. Има много хора, които смятат, че това, което ние правим е тъпо. Което аз съм окей. Аз съм окей, ако някой си направи шега с това нещо, аз ще се усмихна и ще му се смея. В смисъл, и не смятам, че ще бъда булван. В смисъл, семи едно. Затова беше, нали, шегата, което един момент идва, в който е who cares. Мисъл, ако тебе ти е много важно, съм съгласен, нали, че има такъв, но мисля, че хората могат да се замислят от епизода как реагират в определени ситуации. На мене ми е също много тъпо, когато хора, които аз съм прекарал 7-8 години и смятам, че благодарение на мен са успяли да избегнат и на мен, не само мен, ами нашата цялата ни, нали, организация и мястото, което сме сформирали, са успяли да излезнат от формата на амеба и вече имат някаква цел. Булинг, окей, нареши го както искаш. Но аз знам, че тези хора са споделили с мен, че ако не сме били ние, най-вероятно са щели да свършат затвора или са щели да направят тежки неща в друга форма, което означава, че те са приели, че са били в някакъв... Да. И същите формата, тези хора, в момента, когато аз, примерно, се опитвам да комуникирам с тях или да ги потърся и така нататък, дори не ми дигат телефона. За мен, примерно, това е абсолютно ти забравяш къде се намираш и какво са направили хората за теб. И всъщност всеки от нас може да се чувства обиден под някаква форма. Смятам, че хората не трябва да се взимат много на сериозно и че трябва малко да... Нали, не сте толкова уникални, децата ви не са толкова уникални, всеки има какво да учи, всеки път. Така че надявам се, че тази тема е дала някаква перспектива и всеки може да си излече неговите позитивни действия. Надявам се. Да, но само позитивни. Благодаря, че бяхте с всички, нас. До следващия път. Уса.